Йотова, вице-президентът, ционистка. Председател на Народното събрание Желязков, ционист. Там отиват и докарали примерно 5-6 евреи ционисти, които да ни показват, да ни играят ролята на многострадалните геновеви за това, че са избити примерно над 1400 евреи по времето на атаката на Хамас. Но аз съм пуснал едно видео във Фейсбук, в ТикТок, с което израелски офицер на ционистката армия казва: не го направиха това Хамас. Хамас влязоха, отвлякоха военни и се пребраха. Това го направиха нашите. Нашите, вика, аз съм го видял с моите очи. Израел, значи офицер от израелската армия го казва това. Пуснал съм го клипчето и в TikTok, и в Facebook да го видят за какво стана въпрос. И не поредните ционистки телевизии като BTV, Нова и БНТ да ни пропагандират ционистка пропаганда. И тази сутрин докараха едни евреи, които да ни играят ролята на многострадални геновеи по отношение на това, че видите ли, децата им са били и племенците са били отвлечени от Хамас и ги държат в катакомби долу под земята. Няма да спрем да говорим, че този конфликт поставя основата на Трета световна война. Четете, бе, българи, четете книги, там, където е записано истината, а не да гледате като папагали едни наредени телевизионни политици и журналисти и социолози, политолози по всички ционистки телевизии, BTV, БНТ и Нова. Те от сутрин до вечер пропагандират ционистка пропаганда. Ционизмът е най-явният враг в момента на цялото човечество. И днеска, вчера папагала, продуктово позиционираният масонската будница Денков, отива в Израел да завоюира подкрепата на българския народ към израелския народ. Питам се аз, от чие име ти говориш от името на целия български народ? Питам го аз, той е папагал. Той е папагал. Продуктово позициониран масон, сатанист, С-класа. Кой ти дава право да говориш от името на българския народ? Ти си министър-председател въз основа на сглобка, която беше осъществена под натиска на Алексей Петров, който беше чудовищно изготиран, защото притисна тиквата с престъпление, което е вършил, да се направи тази сглобка. Ти представляваш твоята партия, която има малко над 600 хиляди гласа. Плюс сглобката на малко над 600 хиляди гласа на ГЕРБ, 1 200 000. ДПС 300, 1 500 000. Махаме 30-40% купен корпоративен вод, ти представляваш 1 милион. Не можеш да говориш от името на българския народ. Защото българския народ, тебе, ако има властта, ще те направи една кайма. Няма да те остави да дишаш една секунда. Толкова са мразени и невиждани българските политици от така наречените продуктово позиционирани ционистки партии в 40-то Народно събрание, че няма на къде. Затова ние живеем в ерата на телевизионните политици. Колко политици имат? Ти виждал ли си лично политик да пазарува примерно от Kaufland или от някой друг магазин хранителни продукти? Няма да видиш. Знаеш що? Защото ще го бия с камъни. Кой ще видиш? Радев ли ще видиш? Без охрана. След народа. Бойко ли ще видиш? Пески ли? Карадея ли? Корнелия ли? Кирчовци? Кокорчовци? Даниел Ронер, циониста? Той ли ще го видиш да пазарува в магазините хранителните? Никога! Това са най-мразените личности в момента в България. Като го видят, ще се събере веднага 100-200 човека да го псуват и да го обижат и да му говорят епитети, които ги ползват всички жаргони по улиците на България. Ето това е политически елит. Едни оттрепки, едни извриги, едни касапи, варвари. И не, да не видите някой да казва, че това е войната на цивилизацията срещу варварите от Хамас, защото Хамас ни представлява палестинския народ. Над 10 000 избити в момента от бомбите от националистите. Фосфорни бомби са пускали вчера пак са пускали фосфорни бомби. Вчера са били най-зверските бомбардировки в Газа. И това е истинското лице на национализма. И още нещо ти кажа. Има един брат, мой брат, който живее в Сирия, днес говорих с студента, и му казах, че Денков е бил в Израел. И той казва: чакай малко, той лутне, целият арабски свят ще мрази сега България. Откъде на къде? Откъде на къде ще поеме този негатив? Затова Божественото семейство, Народна партия, истината, само истината, обявяваме пълен неутралитет. Както във военния конфликт между Русия и Украина, който е продуктово позициониран, и тук се пише за този конфликт в Трета световна война на Ян Ван Хелзинг, така и тази война, която в момента се даде, е продуктово позиционирана и е програмирана от илюминатите глобалистите по налагането на нов световен ред. Не можеш ти 21 век да кажеш: мините някое време за война, не за мир. Ти си изверг, ти си урод, ти си касапин, ти си варварина. Защо българските национални телевизии ни показват протестите, които извършват израелския народ пред дома на Бенемин? Не ти някой му казват с табелки: ти си сатана и ще бъде изстрелен от Бог и ще гориш в ада. Защото евреите много добре знаят, еврейския народ знаят кой е истинския враг. И той е вече ционизмът. Има евреи ортодоксални, които обявяват ционизма за най-големия враг и казват: това е държавата Палестина,
и искаме свобода за палестинския народ, а не да го натикваш в анклави, подобно на концентрационните лагери и да ми говориш за Холокост и ние да бъдем се причастни към болката на няколко милиона евреи, избити по времето на Хитлер-фашистска Германия, а да не бъдем се причастни към зверствата, които върши в момента Цион, сатанистката варварска армия на апартейната държава Израел. Знаете ли, господин Ангелов, ние няма как да покажем видеото, което вие сега пуснахте, защото разбирате, че хиляди институции ще ни се накачат на главата с брутални глоби. Но това се случва. Това е факт. Ние видяхме обгорените деца, все още живи, в резултат на предни ракетни удари от страна на Израел. Ние стигнахме оттам. Вие питате защо манипулативните медии не показват тези BTV, БНТ и Нова. Не показват поне частица. Те вече не показват генералния секретар на ООН. Естествено. Гутиереш вчера заяви, че Израел превръща Газа в гробище за деца. Точно така. Слушай го аз това изказване, ще ви кажа, те направиха много голяма грешка. Супорта, който получи подкрепата Израел в самите първите дни на атаката на 7 октомври, нямаше нищо общо с събитията, които последваха. И ще ви кажа, понеже ционистката пропаганда действа много хитричко, умеличко, пускат видеа в TikTок за това, че примерно дават умрели в чували и някакъв от чувала почва да реагира. Вижте как редат, какво представляват убитите в Газа. И ще ви кажа, понеже действа много долно и подмолно ционистката пропаганда, палестинците започнаха да показват под камерите вече убитите дечица. Това ли е монтаж? Това ли е измама? Ето, погледнете. TikTok, ще ви кажа, Телеграм е пълен с зверства, които се връщат в момента в Газа. И искам да питам този папагал Денков, като отива там, ако това беше неговото дете, не го знам, той е хомосексуалист, гели, травестит, той има ли деца, как ще реагира? Как ще реагира? Искам да ти кажа нещо. Родителите в Газа са надписвали ръцете на децата си, за да могат да ги разпознават. Естествено, то няма как да стане иначе. Те нямат главички, те нямат телца. Те са унищожени. Искам да ти кажа за един случай, който се случи на петък 13 ноември 2015 година в дискотеката Батаклан в Париж. Аз бях там. Транзит преминавах, посока от моето бягство, поредното сготвяне, присъдна на 3 години и 6 месеца решение на суда, минах транзит през Париж. Това не беше този период на атентати. 13 ноември 2015 година в Батаклан, дискотеката Батаклан, петък, се извършва едно зверство. Влизат джихадисти и точно в песента "Целувката на дявола" разстрелват около 200 човека, направо ги разстрелват, правят ги на кайма. Френската полиция държа на 2 часа отвънка, не е допускана вътре в самата дискотека и когато са влезли, френски полицаи са повръщали от всичко, което са видели, отрязани глави, генитали, извършено едно жертва, принужителен ритуал към Сатана, към Луцифер, към дявола. Това, което се е случило на 7 октомври 2023 година в Израел, там където е територията, е същото зверство. Кой го върши? Глобален сатанизъм. Хамас нямат интерес. Ти може да си представиш, че нормален човек. Да отивам аз да отвличам, да се ми достане 10 000 $ за отвлечен жив евреин и апартамент и ще ходя да изнасилвам. Те луди ли са? Нормални ли са? Какъв психопат трябва да бъдеш? Да ходиш да изнасилваш. За изнасилване е необходимо време. Ти трябва да имаш време. А те влизат и излизат. Те имат часове. 3-4 часа влизаш и излизаш. И не случайно офицера на израелската караме казва: ние го направихме, нашите го направиха. И израелският народ знае истината, че това не е дело на Хамас. Това беше притурката, за да могат да се дигне, за да се получи такава подкрепа за апартейната държава Израел. Казвам Израел, защото това е Изида Самирамида, Бокра Нимруд и Ел Еленох. Е там някой техно дете от някакви си там измислени богове. Няма нищо общо с израелтяните от Новия Завет. Това е една Ротшилдова държава, основана с една единствена цел – създаване основата на Трета световна война. И сега какво ще видим? Ще ви кажа. Хайде да поговорим за тази Трета световна война. Трета световна война. Тя е в ход. Въпросът е дали Бог ще допусне това да се случи. Ние обаче разрушаваме този план, когато говорим днес с вас на тая тема и казваме: това е програма, да знаете. Ние няма да влезем в вашата схема на самоизбиване на човеците, защото Третата световна война има една много важна цел. И това е отклоняване на човечеството от глобалния катаклизъм, който идва. Глобален катаклизъм? Глобален катаклизъм. И тук в тази книжка на Ян Ван Хелзинк, Трета световна война, искам да прочета един абзац от страница номер 233, където се нарича главата "Планетоидът". Абд Рушри, автор на книгата "В светлината на истината", посветените в тайната от години говорят за идването на тази изключително важна звезда. Трябва да се знае,
че тя ще донесе със себе си промени, които са дълбоки и решаващи. Земята ще потрепери, когато лъчите я обгърнат, кометата следва своя път сигурно и неотклонно и ще се появи на небосвода в часа на истината. Ще минат години, докато настъпи този момент и още години преди тя да освободи Земята от влиянието си. След това планетата ще бъде прочистена и обновена във всяко отношение. Благословено изобилие радост за жителите и... Става въпрос за преминаването на космически обект, който ще... Точно така. Говорим за Нибиру. Спомня си, че вчера започнаха всички ционистки телевизии да пропагандират, т.е. да показват едно червено сияние, което казва, че е геомагнитна буря от едно от изригванията на Слънцето. Да, това се случи в неделя. Неделя и вчера вече всички телевизии говориха. Браво! Тъй като, защото цялата социална мрежа, Facebook, TikTok, всичко показва това червено сияние. Ма чакайте малко. Слънцето изригва много такива слънчеви изригвания, има много, хиляди по хиляди. Да. Защо точно такова се появи? Ще ви кажа. Това е прахът от Нибиру и аз искам едно предаване да направим само за Нибиру, за да покажа на хората какво предстои да се случи. Че всички, първо, COVID-19, пандемията, 2020, знаем много добре за плана Арджента 2020-2300. След това военния конфликт, който ни го метнаха на 24 февруари 2022 година, продукт от позиционната война, там всички разузнавания проспаха абсолютно всичко. След това Мосад, една от най-мощните разузнавателни служби на света, проспа атаката на Хамас. Изтеглиха армията. Една ограда, която е високотехнологично устройство, беше разрушена на 20 места и по никакъв начин няколко часа израелската армия, която е оборудвана с най-съвременна военна технология, не реагира. Оставиха ги да свършат това, за да може да видим какъв ще бъде резултата сега. И сега ни гласят още един катаклизъм на 15 февруари 2024 година. 15 февруари. Да, запомнете датата. Така. Или 6, или 24, или 15. Шестица Но ни трябва. февруари месец. Февруари месец 2024 година. Хоп, събираме трите шестици, за да можем да изпълним, да съберем по вертикала 3 шестици. Запишете 24, почваме 24 февруари, започна военния конфликт. На 6 февруари удареха с геомагнитно оръжие Харп източна Турция, Антакия, Газиантеп, Хатай. На 6 февруари го направиха. Сега чакаме 15 февруари да се съберат трите шести по вертикала и годинките, трите шестици съберат. Аз така съм го правил много пъти. Да очакваме ли, може да прогнозираме? Трите шестици е белега на звяра. Така. Искат подкрепа от отвъдното, от Луцифер за всички зверства, които ще вършат на планетата Земя. Защото си мислят, примерно, че има такава подкрепа и че тази власт, която властват на планета Земя, глобалния съданизъм е дадена свише. Не е дадена. Няма как да стане. Кое е интересно обаче в случая? В случая моето семейство живее в Германия в момента и оттам ме информираха, че немските телевизии започват да пропагандират, че COVID-19 се завръща. COVID? Да, COVID-19 в Германия се завръща. Има много заболели в северните територии Хамбург, Берлин и в Полша. Ама само да кажем, че и тук пародните манипулатори започнаха невинно да прокарват в своите сайтове новини. Ще ти кажа, по време на изборите мъкнаха. По време на изборите не трябва да се говори на тази тема, тъй като ще опашат голите добитъка. Български народ няма тия дурните. Само мълчат. А те май това искаха. Почват пак. Май това искаха точно, да не ходят дурните. Те да не искат. Не, те знаят, че трябва да отидат. Виж, трябва да отидат да се легитимира. Поне 1 милион трябва да излязат овце, глупци, сепци, да могат да легитимират сатанинската система. Или примерно 500 хиляди да излязат, другото ние ще го нагодим, другото ще го направим. Видяхме репортажи как пускат във урните, примерно бюлетини, другия пише трите имена и гене подпис. Това се е случило винаги, това постоянно се е случило. На всеки път ви избори. Изборите трябва, ако примерно ние, като участници в изборния процес, искаме радикални промени, ултиматум от другата седмица ще бъде входирано делото на събрание, радикални промени, искаме наказателна отговорност за всички лидери на политически партии, които участват в този процес. Искам да бъдат натръшкани Бойковци, Пеевски, Карадея, Корнелия Нинова, Кирил Петков, Асен Василев, Лоер, всички уния, които купуват гласове. Че Възраждане, те са вътре в тази схема и те купиха цяла секцията. Всички трябва да бъдат натръшкани. Защото това е чудовищно престъпление. Но, което не се наказва. И понеже говорим за COVID-19, днес трябваше да бъде тук Крастанка Попрелкова. Едно от тенци, което това е нейният сертификат. За това, че беше вакцинирана с 3 ваксини на Pfizer. Първа, втора и бустерна доза. Детенци на 13 години, без разрешението на родители. Те са социални слаби, немощни. Бащата е рецидивист починал, майката е социално слаба, немощна.
идеалната мишена за експеримента с ваксините експерименталки. Те не са ваксини. Те са генно модифицирани организми, записано и в кратките характеристики на продуктите. Там е записано, ние успешно инсталирахме операционна информационна система. Там има отделно вирус на шимпанзе. Това е ДНК на шимпанзе. Има куп елементи на Менделеева таблица, които нямат нищо общо с заболяването на двустранна бронхит пневмония. Кое е интересно обаче с това детенце? То трябва да присъства нещо да бъде смен, но те са притеснени, защото в момента долу-горе се извършва някакво качествено медицинско лечение. Няма орган в нейното тяло, който да не е поразен. Над 200 пъти имаме повишение на металите в кръвта от всички медикаменти, които е приемала последните 2 години. Тя не ходи на училище. Над 200 пъти. 200 пъти повишаване на металите в кръвта й. Детето е живо и здраво все още. Кръстанка се казва от село Малко Нареде. Вчера говорих с нейната баба. Тя ми благодари за това, което аз искам да правя за нея. Тъй като тя си отива от този свят. Увредена от тези ваксини убийци, както ние казваме на AstraZeneca, Pfizer, Moderna, Johnson Johnson и Janssen. Тук в момента имаме една заповед. Ето е заповедта, която е на министра на здравеопазването. Я да го има по този папагал поредния продуктово позициониран. Да, професор Христо Хинков, министър на здравеопазването. С тази заповед, тази масонска будница и прелюбодец, този урод човешки образ, хоп, пуска, казва, вече имаме нови COVID сертификати. Тоест, тия вече не въжат. Грин сертификата, вече имаме нови образци за новата ваксина срещу Омикрон, която над 30 пъти е мутирала. Това изготвят и нови образци. Да, това са нови образци. Защото разказвате за това, че в Германия вече нещо е започнало. Е започнало и то тук е започнало. Ето това е заповед номер РД-01-534 от 29 септември 2023 година. На министъра на здравето. На министъра на здравеопазването, някакъв папагал, който не го познаваме изобщо, някакъв изверг, който е урод, професор Христо Хинков, който пуска нови образец. Разбираме, че няма осигурени количества инсулин. Инсулинът, това е друга тема. Но явно има осигурени... Има, как да няма. 140 милиона от нашите пари. Мили са 30 скъпи братя. От парите, които плащаме всички, ние са заделени за Министерство на здравеубийствата, както казваме, 140 милиона лева за купуване на ваксини срещу измамата COVID пандемия. Кой им дава правото? Кой им дава право да купуват 1 300 000 ваксини? За кого са те? Сега, ултиматум до главния прокурор другата седмица да се извърши проверка. Кой допусна 28 милиона ваксини да закупят за предишния етап, първи етап на техния план по вакцинирането, масово вакциниране на населението, колко пари се отделиха и защо не се носи наказателна отговорност, тъй като ваксините бяха повечето унищожени, подарени и... Трябваше ли за това да бъде потърсена... Задължително, безстопанствено. Защото милиони ваксини бяха... Естествено. Знаете ли кое е най-интересното случая? Притежавам един документ пак на заместник министър на здравеопазването, вижте, забележете. До директорите на РЗИ и до председателя на управителния съвет на Българския лекарски съюз. Това е примерно заместник министър на здравеопазването, доцент Михаил Околийски. Тук той дава указания на кои могат да бъдат положени ваксини, новата ваксина, подобрената на Омикрон. Само искам да чета точно на кои. Значи на лица над 60 годишна възраст. Лица с хронични заболявания, например диабет, сърдечни заболявания, белодробни заболявания и други, независимо от възрастта. Имунокомпрометирани лица, например с ХИВ, трансплантирани и други, включително имунокомпрометирани деца на и над 6 месеца, бременни жени, медицински персонал, потребители, персонал на социални услуги. Тия са психопати. Тия са уроди в човешки образ. Как е възможно ти да вакцинираш хора, които са болни от сърдечно-съдови заболявания, диабет, тези, които са слаб имунитет, с тези, които са имунокомпрометирани? Тук дори са посочени директно имунокомпрометирани. Точно така. Това е против всякакви правила. Защо? Самата ваксина, естеството на ваксината да създава имунитет в човешкото здраве. Провокирайки имунната система. Точно така. И когато ти си със слаб имунитет, ти ставаш лесна плячка за поръчково убийство. Всеки един, който иска да се самоубие, нека да сложи ваксината. Най-добрият начин да напусне този свят е да се сложи ваксината. Всички, които си положиха ваксините, в рамките на 2-3 години ще умрат. Точно, коректно, ясно казвам, ако ни предприемат мерки за тяхното очистване. Защо? Ваксината по същество има си начини за изчистване на. Ваксината по същество е високо нанотехнологично устройство с наноботи, нанороботи, с GPS, позициониране, прака връзка с 5G системите. В ваксините има графенов оксид, луциферин, има много тежки метали, има ДНК на други субекти, които са от животински происход. Те нямат нищо общо с лечението на двустранна бронхит пневмония. Аз бях болен от така нареченият COVID, SARS-CoV-2, който е измама. Никой не го е
изолирал в лабораторни условия. Няма такъв изолат. Дава се награда вече 10 милиона евро, ако някой покаже изолиран вирус на SARS-CoV-2. Аз бях болен. Не някой друг да ви каже. Аз бях болен от химически пневмонит. Симптоматика близка до двустранна бронхиална пневмония, заразен с пестициди, генетично заразен. Забележете, генетично. От моето семейство само аз бях поразен. Другите бяха с много лека симптоматика. Получих заразата от децата, които са ги заразили на детска площадка, където са общували с други дечица. Генетично модифициран вирус е. Генетично казвам. И така, с един строго определен протокол, който съм го пуснал във Фейсбук, 10 лекарства, 2 от които са антибиотик, аз езикувах без да посетя медицинско заведение в предомашни условия. С изключително трудно дишане. 3-4 дена съм спал на една страна, тъй като не може да си поема въздух. Къде е това чудовищно престъпление? Не, те го направиха така. Защо? Влизащи вътре за това на басново пневмония, бам, интубирате в рамките на 3 дена, 6-9 дена, отиваш до друго измерение. Интубацията е противопоказна. Дал съм сигнал в ДАНС за това, че в началото даваха на дечицата и на хората, даваха едни хапчета с иероглифи. Узи ги ликуват от двустранна бронхиална пневмония и умираха. И моят сигнал се оказа прав. Дадох сигнал в ДАНС Русе. Направи се проверка и се установи, че това е точно така. Питам аз по закона на достъп до обществена информация, забележи Министерството на здравеопазването. Има някакъв протокол от Министерството на здравеопазването, който е спуснат към лечебните заведения? Ние нямаме. Отиваш в COVID-отделението, казват, ние лекуваме по протокол спуснат от Министерството на здравеопазването. Ще кажа, това е гадната гнусна измама. Лъжат ни, мамет ни, правят ни на глупци и слепци, но ние не сме такива. Ще кажа се как влизат Омикрон. Другата седмица искане до лекарствата, Българската агенция по лекарствата. Въз основата на какво влезе Омикрон, новата подобрена ваксина, на територията на Република България се предлага на пациенти. Ще кажа каква измама правят. По закона за здравето всички медицински лекарства, изделия трябва да минат през клинични изпитания, лаборатория, дали отговарят на всичко, което е записано в техните листовки. Но ще кажа къде е измамата. България внася ваксини, така наречените ваксини с COVID-19 с сертификата на Европейската агенция по лекарствата. Да. Отиваш, питаш Европейската агенция по лекарствата, как, защо допускате вие вашите само чрез вашия сертификат и казват, всяка една държава членка си има агенция по лекарствата, тя трябва също да се произнесе. Ето ти е измамата. Българската агенция по лекарствата не се произнася. В нарушение на българско законодателство допускат и ваксини, които не са одобрени от Българската агенция по лекарствата. И сега ще кажа какво ще направим. Ще им заведем едно дело. Така? Много гражданско дело. Божественото семейство на партия Истината самомисълта съди Българската агенция лекарства, това, че не изпълнява закона и допуска ваксини убийци на територията на Република България, които не са минали през клинични лаборатории. Знаете ли защо? Защото имаме само кратки характеристики на продуктите срещу измамата COVID пандемия. AstraZeneca, Pfizer, Moderna, Johnson Janssen, обаче нямаме пълната характеристика. Питам главния прокурор. Господин главен прокурор, с искане за незабавни действия да установи защо няма пълните характеристики, така била практиката в Европейския съюз. Чакайте малко. Как ще има практика, когато това се случи? Това е тенденциозно отношение, това е субективно, това не е наблюдителната истина. Ние искаме пълната характеристика. Пълната характеристика, какво съдържа? Само компаниите, които правят тези ваксини, те имат пълната характеристика. Там веднага ще излязат нанороботите. Ние видяхме черни договори, които са подписали между Европейската комисия и един от производителите в Бигфарма. Естествено. Как тогава очакваме да видим съдържанието? Ние договора не ни дават да видим. Естествено, че няма да видиш. За съдържанието говорим. Всичко след всеки контрол. Ваксините са за да убиват, не за да лекуват. Тогава обаче идва в следващия голям въпрос, защото аз слушам много внимателно всичко, което казвате и то изглежда последователно и подредено. Какво целят и защо го правят? Нов световен ред. Нова тирания. Тиранията е новата тирания, новия световен ред, отнема човешки граждански права. Мина ли през Трета световна война това? Сега, те искат да направят Трета световна война. Въпросът е Бог дали ще допусне това да се случи. За да направиш Трета световна война, трябва да имаш хора, които са припознали злото, да бъдат изпълнители на злото. Сега, какво правим в момента ще кажа какво се случва в Газа. Аз тук искам само някои уточнения, защото видяхме първия път, когато беше пандемията. Буквално действаха все едно сме във война. Вечерен час и забрана за излизане. Изолации. Това още не е минало. Чакайте малко, това е първият етап. Беше като учение за сега забелязваш ли, че гонят COVID-0 в Пловдив. Няколко паралелки за един болен. Един болен ученик карантинира цялата паралелка. Това е COVID-0. Тоест... Ние го видяхме в Китай. Точно така. Той идва оттам, от Шанхай. Сега искат нинджи да дойдат тук от Шанхай нинджите, да дойдат тук при нас. Мили сте 30 скъпи брате. Аз бях болен от двустранна бронхиална пневмония, така наречен SARS-CoV-2. Всичко е измама.
Излекувал съм се с 10 лекарства по строго определен протокол. Между другото, електронните рецепти. Това има целта. Чрез създаването на един дефицит за болните от диабет наложиха какво? Ограничителни мерки ние да не сним свободно, чрез моята рецепта, до 2 антибиотика, които са записани там. Един не беше левор, другия беше не моци. Само да припомня, забележете, тази забрана важеше за навсякъде, освен за банките и за застрахователните дружества. Явно там никакви вируси не могат да припарят. Точно така. И има логика. Така. Сега, чрез тези електронни рецепти, това го наложиха ционистите в България. Сега, ако отида примерно с Трета световна война, трябва да имаш хора, които са препознали злото, да бъдат изпълнители на злото. Сега, какво правим в момента ще кажа какво се случва в Газа. Ама аз тук искам само някои уточнения, защото видяхме първия път, когато беше пандемията. Буквално действаха все едно сме във война. Вечерен час и забрана за излизане. Естествено. Чакайте изолации. Това още не е минало. Чакайте малко, това е първият етап. Беше като учение за Сега, забелязваш ли, че гонят COVID-0 в Пловдив? Няколко паралелки за един болен. Един болен ученик карантинира цялата паралелка. Това е COVID-0. Тоест... Ние го видяхме в Китай. Точно така. Той е бил там от Шанхай. Сега искат нинджи да дойдат тук от Шанхай. Нинджите да дойдат тук при нас. Мили сте 30 скъпи брате. Аз бях болен от двустранна бронхолипемия, така наречен SARS-CoV-2. Всичко е измама. Излекувал съм се с 10 лекарства по строго определен протокол. Между другото, електронните рецепти. Това има целта. Чрез създаването на един дефицит за болните от диабет наложиха какво? Ограничителни мерки ние да не сним свободно, чрез моята рецепта, до 2 антибиотика, които са записани там. Един не беше левор, другия беше не моци. Само да припомня, забележете, тази забрана важеше за навсякъде, освен за банките и застрахователните дружества. Явно там никакви вируси не могат да припарят. Точно така. И има логика. Така. Сега, чрез тези електронни рецепти, това го наложиха ционистите в България. Сега, ако отида примерно с моята рецепта, отида да си взема примерно тези антибиотици, така, трябва да мина през GP-то. Аз в момента не съм социално сигурен. Нямам GP, нямам 30-годишен Гелегър. Какво правим? Търсиш вариант, който да вземеш тази рецепта по електронен вариант. Откъде на къде? Това е дискриминация. Който иска да взема електронен вариант, да се взема, който иска да взема на хартия. Давам ти прост пример, друг пример ти давам. Да? Дядото на моята дъщеря е болен от простатит има. Мина през доктор Томитов на преглед. Той му изписа рецепта за лекарство, което трябва да пи в рамките на 3 месеца антибиотик. Така. Обаче, понеже той е частна практика, не мога да зададе рецепта и сега той трябва да отиде пред джипито да покаже рецептата на Томитов, уролог, Русе, за да може да му даде рецепта електронна за това лекарство. Откъде на къде? Поставя се частната практика лекари в дискриминационно положение спрямо тези, които са джипитат. Откъде на къде? Кой им дава това право? И там ще заведем дело. Ще ти кажа защо? Защото нарушат нашите права. Не ни интересува. Значи те направиха умишлен дефицит за лекарства, инсулин и тези, които са диабетично болни. Умишлено го създават. За да могат да покарат електронните рецепти, брат. Казват, че го продават. Слушай ме какво ти казвам. Електронните рецепти са налагане на нов световен ред. Ограничаване на закупуването на антибиотик по начина, по който ние можехме да си купуваме. Защото планът ни върви, брат. Най-ниска вакцинация в България. Ционистите реват срещу това, което се случва. Ние, Божественото семейство, Народна партия, истината е само истината, сме най-радикалните антиваксери. Ние обявихме, сложихме етикет на ваксините, така наречените ваксини. Те не са ваксини, убийци. Те са за убиване, не за лекуване. Защо нито един, който е вакциниран, не се показа как бере душа от нито една ционистка телевизия, БНТ, BTV Нова? Защо тия трите телевизии не ми дадоха думата да говоря, да изложат тезата си? Когато имаш един проблем, трябва да има теза и антитеза. Нито една телевизия не ме покани в нито едно студио. Големи транспаранти бяхме опънали пред Народното събрание. Един месец стояха. Постоянно опъваме, с които обявяваме война на измамата COVID пандемия, война на ваксините убийци, война на ционизма, сатанизма, корупцията в България. За тези ционистки телевизии, най-големите, които облъчват български народ, ние сме глухи и неми. Вие сте единствената телевизия, която ми давате трибуна да говоря на живо. Без цензура. Така е. При нас цензурата е забранена. Тук хората могат да говорят свободно и това е смисъл. Тогава направихме, по време на пандемията, тук направихме един имейл, в който именно да получаваме сигнали от хора, които са пострадали от ваксините. И трябва да ви кажа, че имахме ужасяващи случаи и видяхме ужасяващи. Трябваше да покажете, трябваше да ги покажете. Показвали сме, говорили сме. Добре. И трябва да продължавате да го правите. Онзи момент показа какви марионетки са медиите за... Колко на които си марионетка на глобалния сатанизъм, подлоги на ционистите от апартейната държава Израел. Това са те. И няма да спрем да го говорим. Споменахте Газа, а аз ви прекъснах, но само защото исках да питам за връзката между войната и това, което правят с COVID и пандемиите. Но какво тръгнахте и какво искахте да кажете за случващото се в момента там?
В момента в Газа, значи, вижте сега, 80% набудоха евреите в Израел. И ни беше представена държавата Израел като държавата, която се справя най-умело успешно с проблема с COVID-19. Започнаха много да измират. Много евреи започнаха да измират от Pfizer. Много, хиляди по хиляди. И нямаше на къде. Знаехме много добре, че 8-10 месеца протести за свалянето и съд за Бенемин Нетаняху и веднага дойде плана за действие на плана, по който първо трябва да клоним вниманието и да насочим погледите на израелския народ към врага, явния враг, палестинския народ. Взаимосвързана е връзката. Палестинците също бяха набодени от Хамас, от техния Абас, президента. И те са жертва на този глобален сатанизъм с ваксини убийци. Те така не са жертва. И сега в момента какво правят? Чрез връзката, които извършват там, имаме два лагера. Целият арабски свят събира в момента енергия, се акумулира енергия от негативни, от всички зверства, които се връщат в Газа. Бенемин Нетаняху привиква един по един своите слуги. Привика министър-председателя на Гърция, онаем Малони от Италия, кука на конци марионетка. Привика Денков, като по този начин, видите ли, супорт, получаваме подкрепа от европейски държави за зверствата, които видят. Папагала немска канцлер, той мина. Минаха почти всички представители на европейски държави, там, които са продукти позиционирани ционисти, да дадат подкрепа за Израел. И сега какво получаваме? Сега получаваме така, че се получава сблъсък. Ционистите ще се сблъскат с мюсюлманския свят. В момента обаче топа топката. Виж какво се получава. Зверствата си вървят, избиването на деца си върви, жертвите станаха вече 10 000. Аз казах, в рамките на днес ще бъдат 50 000 убити. Натам отиват. Има тела, които още не са извадени под разгоните. Не знае колко са загиналите. Над 50 000 ще бъдат в рамките на един месец и около 100 000 усъкатените. Те са в момента като дивеч. Бомбите минават и само ги отстрелват. Както примерно ловец отива на лов да би патици. Същата работа в момента, патиците е палестинския народ. И сега ще кажа какво ще се случи. Сега ще направим и хуманитарни коридори, ще има спиране на конфликта, понеже сме разили Газа на две. Между другото ни показват колко много са избити и израелските войници. Масова сеч, направо ги унищожават. Има унищожение над 50 танка, които са, един танк струва 6 милиона долара, с две ракетки, прототанкови за на баня стреляк. И зад като плъхове от Хамас и стрелят за две ракетки, чао бай-бай. Телеграм е пълен за такива случаи. И сега ще кажа какво се случи. Топаме топката, ще има коридорчета през месец и половина-два. Защо? Защото гойте добитъка отиват в къде? Сатандей, Коледа, Мери Крисмас. 25 декември не е датата рождената на Исус Христос, няма как да бъде. И Нова година, другия сатанински празник, ще оставим се гойте да се набесуват в европейските държави. Така. И ще видиш как ще се случи така, че след Нова година, февруари месец очакваш, вече ще се включат във войната и Хизбала, и Сирия, и примерно Йемен, и примерно Йордания, ще има набези Йордания, също в Йордания също има много голяма... Египет? Да, Египет, може би той да се насочи. И ще се получи така, че НАТО ще се намеси във войната. А Иран? Това е целта. Иран, тя през Хизбала се минава. Иран се минава през Хизбала. Директно? Не, директно няма. През Хизбала. Защо трябва директно? Супорт, подкрепа на Иран към Хизбала и всички те са проводници на глобалния сатанизъм. Гледах много внимателно изказването на Хасан Насърла, от човек, който аз съм се възхищавал, нали, на неговата смелост, ще говоря против ционизма, говорят и годината 2012 година. Но той също е проводник на глобалния сатанизъм. Той казва, че действията на Хамас са били правилни. Какво са правилни действията на Хамас? За това, че да ти от Хамас изпълняваш заповедта на ционистите, атакуваш оградата, отиваш, отвичаш, избиваш и забележи. Тук нямаме революционен патос. Има заловен един само трябваше и те го направиха. Евреите ционици го направиха, заловиха един на Хамас и той каза, обещаха ми 10 000 и апартамент за всеки един отвлечен евреин жив. Точка. Те ни плащат жив. Слушай ме, ни плащат за убити, само за живи. И така, какво се получава? Отвичат ги. Изтича времето ни обаче. Получава, само за секунди. Тук имаме вече субективен фактор, т.е. имаме материален аспект, за да върши тези чудовища. Тук нямаше революционен патос. Да. Тук нямаше, че мотив, имаш материя. Ще ти кажа, по 1500 лева завършвам, им плащаха ИДИЛ, ИСИС, ДАЕШ, Ислямска държава, по $1500 на всеки един на ден боец да се бие и да убива себе подобни. Тук е същата схема. Глобалният сатанизъм работи по този начин. Той няма мотивировката личната на базата на революционен патос за някаква идеология, идея да се биеш, а отиваш, отвичаш, убиваш за пари. Ето ви материалния аспект на този конфликт. Благодаря ви, господин Ангелов, за този разговор и ще следим всички теми. На територията на Република
България. Означава, той има така наречения правен термин, императивен характер, заповед. Не можеш да обсъждаш, да коментираш, да дискутираш член в избирателния кодекс, примерно, защото в момента за тема избори, който е записано точно, коректно, ясно как трябва да се извършва, примерно, преброяването на бюлетините. Искам да цитирам, аз не съм голословен, обичам много да използвам тая дума, тъй като това не са мои голи слова, а да се основава на факти и събития по отношение, що се говори на материята в правния аспект или законите. В член 276 на изборния кодекс, алинея 2 е записано: само един член по решение на комисията има достъп до бюлетините по наблюдението и контрол на останалите членове. Тоест, при провеждането на изборния процес в неделя, в който ние се явяваме да си пуснем гласа в урничката, секционната избирателна комисия провежда едно вътрешно заседание, с което определя един член от секционната избирателна комисия, който има право да отваря изборната урна, той да отделя валидните от невалидните бюлетини и само той да показва на всички членове от комисията коя е валидна, коя не е валидна и за кой избор е. Искам да те питам следното нещо. Поне ти се наблюдава много сигурно репортажи по всички национални телевизии. В кой момент ти видя, че само един човек пипа бюлетините? Аз не съм видял в нито една комисия. Да, това само грубо се нарушава член 276, алинея 2. Тогава за какви честни и почтени избори да говорим? Бюлетината би трябвало да се вижда ясно, да се точно, показва, коректно, ясно. И камери. Камерите ще кажа да какво. Камерите пак е божествен план, за да има камери, за да разберат всички глупци и слепци в България, че ако изборите променяха нещо, те щяха да бъдат забранени. Значи какво се върши? Имаме пред поглед на всеки от нас купен и корпоративен вод, масово купуване на гласове. Корпоративният вод е скрит. Само за Руси искам да ти кажа, 150, над 150 фирми шивашки има. Гербажите се влизаха, хващат, гепват го създаваше нарушение при собственика на фирмата, кука на концимонетка, гласуваш за политическа партия ГЕРБ, ето ти 200 лева на глас или 150, той мята примерно 50 лева към заплатата на глупците-сепците. Семейството, ако примерно жената докара и мъже, там получава бонус още 30-40 лева. Това е скрития вод. Корпоративът, който не се вижда. Но в цяла България се говори за купени корпоративен вод. И всички ние го знаем. Ще ти кажа, ако не го знаят само. МВР-та, бе. МВР-та и ДАНС, бе. Те не го знаят. Как министъра на вътрешните работи каза, че били купувани гласове и то от всички партии. Обаче видяхме ли арести? Искам да ти кажа нещо. Това е като битката, която беше Тиквун да не казвам неговото име в управление на държавата, министър-председател, който се бореше против контрабандата на цигарите и зато се увеличили приходите в бюджета. Пак нито един контрабандист не беше заловен. Особено по времето на Цвецова си спомням като вътрешен. Много пъти съм казал в нашите видеа на живо във Фейсбук, всяка вечер 21 часа българско време, че трафикирането на мигранти – държавна политика. Контрабандата на оръжие, на цигари, на горива – държавна политика. Контрабандата на хероин, кокаин, амфетамин към Близкия изток – държавна политика. Корупцията – държавна политика. И купуването и продаването на гласове е държавна политика. И машинациите в секционните избирателни комисии е държавна политика. За какви честни и почтени избори да говорим? И сега ще кажа какво правим ние сега. Да? Ние правим следното нещо. Другата седмица пак заставаме на триъгълника на смъртта. Там, където е президентството, Министерски съвет, Народното събрание и веднага пускаме един ултиматум от името на Божественото семейство, Народна партия Истината и само истината до председателя на Народното събрание. Копие до тази тук за вас има една сградичка на Европейския парламент, защото те се правят на глухи и на неми какво се случва в България с радикални реформи в изборния кодекс. Казваме радикални реформи. Да забравим за купени корпоративен вод. Защото той е най-големият бич, чудовищно престъпление с чудовищни размери, които не се преследва. Създадох една комисия, прокуратурката, ДАНС и МВР, с които ще борим купения корпоративния вод. Минат 1 милиард лева са налети в тези избори. Може би 1,5 милиарда лева. Някой има ли представа какъв обмен от маса е тези пари? И питаме се всички ние, откъде са тези пари? Аз ще ви кажа. От кражбите и грабежите, от обществените поръчки, от криминалния спектър, целият спектър на пари, които могат да се добиват по криминален начин. Контрабандата почваме на китайско карго, парфюмчета, цигари, алкохол. Какво ли не върмина през територията на Република България? Транзита, който минава с кокаин и хероин в Западна Европа. Говоря, че само този за наркотиците няколко милиарда. Много са. 4 милиарда са на година евро. Заговорим. Ето оттам, примерно, и обществените поръчки, които са около 20 милиарда лева се крадат всяка година по най-различни схемички.
източване на обществени ресурси. С тези пари... насищане тия хора. Тук говорим за милиарди всяка година. Тук за милиарди говорим, става въпрос, че трябва да държат контрола. Контрола на територията на Република България, много пъти говоря. Всъщност за това ли е корупцията? Естествено. Съсипията, разложението, наркотиците, няма да спра да говоря, че най-големият враг на народа български, това е ционизмът, неговата явна форма. Виждаме какво се случва в Газа. Съжалявам, че ми в ефир, обаче това видео не е нормално, което получаваме, което виждаме в Телеграм. Детенци с изтърбушен мозък. Това ли е истинското лице на ционизма? В Газа. Ето това е истинското лице на ционизма. Както избиват палестинския народ, така не избиват и нас, българите, защото това е държавна политика. И това трябва да е ясно на всеки един българин. Какво виждаме след днешна дата? Вчера в еврейската синагога имаше молитва за това, че 30 дена от нападението на Хамас над израелския народ. На това посещение видяхме, веднага се позиционираха тези, които са куклите на конци и марионетките на ционистите. Йотова, вице-президента, ционистка. Председател на Народното събрание Желязков, ционист. Там отиват и докарали примерно 5-6 евреи ционисти, които да ни показват, да ни играят ролята на многострадалните геновеби за това, че са избити примерно над 1400 евреи по времето на атаката на Хамас. Но аз съм пуснал едно видео във Фейсбук, в ТикТок, с което израелски офицер на ционистката армия казва: не го направиха това Хамас. Хамас влязоха, отвлякоха военни и се пребраха. Това го направиха нашите. Нашите, вика, аз съм го видял с моите очи. Израел, значи офицер от израелската армия го казва това. Пуснал съм го клипчето и в TikTok, и в Facebook да го видят за какво стана въпрос. И не поредните ционистки телевизии като BTV, Нова и БНТ да ни пропагандират ционистка пропаганда. И тази сутрин докараха едни евреи, които да ни играят ролята на многострадални геновеи по отношение на това, че видите ли, децата им са били и племенците са били отвлечени от Хамас и ги държат в катакомби долу под земята. Няма да спрем да говорим, че този конфликт поставя основата на Трета световна война. Четете, бе, българи, четете книги, там, където е записана истината, а не да гледате като папагали едни наредени телевизионни политици и журналисти и социолози, политолози по всички ционистки телевизии, BTV, БНТ и Нова. Те от сутрин до вечер пропагандират ционистка пропаганда. Ционизмът е най-явният враг в момента на цялото човечество. И днеска и вчера папагала, продуктово позиционираният масонската будница Денков, отива в Израел да завоюира подкрепата на българския народ към израелския народ. Питам се аз, от чие име ти говориш от името на целия български народ? Питам го аз, той е папагал. Той е папагал, продуктово позициониран масон, сатанист, С-класа. Кой ти дава право да говориш от името на българския народ? Ти си министър-председател въз основа на сглобка, която беше осъществена под натиска на Алексей Петров, който беше чудовищно изготиран, защото притисна тиквата с престъпление, което е вършил, да се направи тази сглобка. Ти представляваш твоята партия, която има малко над 600 хиляди гласа. Плюс сглобката на малко над 600 хиляди гласа на ГЕРБ, 1 200 000. ДПС 300, 1 500 000. Махаме 30-40% купен корпоративен вод, ти представляваш 1 милион. Не можеш да говориш от името на българския народ. Защото българския народ, тебе, ако има властта, ще те направи една кайма. Няма да те остави да дишаш една секунда. Толкова са мразени и невиждани българските политици от така наречените продуктово позиционирани ционистки партии в 40-то Народно събрание, че няма на къде. Затова ние живеем в ерата на телевизионните политици. Колко политици имат? Ти виждал ли си лично политик да пазарува примерно от Kaufland или от някой друг магазин хранителни продукти? Няма да видиш. Знаеш що? Защото ще го бия с камъни. Кой ще видиш? Радев ли ще видиш? Без охрана. След народа. Бойко ли ще видиш? Пеевски ли? Карадея ли? Корнелия ли? Кирчовци? Кокорчовци? Даниел Ронер, циониста? Той ли ще го видиш да пазарува в магазините хранителните? Никога! Това са най-мразените личности в момента в България. Като го видят, ще се събере веднага 100-200 човека да го псуват и да го обижат и да му говорят епитети, които ги ползват всички жаргони по улиците на България. Ето това е политически елит. Едни оттрепки, едни извриги, едни касапи, варвари. И не, да не видите някой да казва, че това е войната на цивилизацията срещу варварите от Хамас, защото Хамас ни представлява палестинския народ. Над 10 000 избити в момента от бомбите от националистите. Фосфорни бомби са пускали вчера пак
Пак са пускали форсовни бомби. Вчера са били най-зверските бомбардировки от Газа. И това е истинското лице на ционизма. И още нещо ти кажа. Има един брат, мой брат, който живее в Сирия, днес говорих с студента, и му казах, че Денков е бил в Израел. И той казва, чакай малко, той лутне, целият арабски свят ще мрази сега България. Но откъде на къде? Откъде на къде ще поеме този негатив? Затова Божественото семейство, Народна партия, истината, само истината, обявяваме пълен неутралитет. Както военният конфликт между Русия и Украина, който е продуктов позициониран, и тук се пише за този конфликт в Третата световна война на Ян Ван Хелзинг, така и тази война, която в момента се даде, е продуктово позиционирана и е програмирана от иллюминатите глобалистите по налагането на нов световен ред. Не можеш ти 21 век да кажеш, минете някое време за война, не за мир. Ти си изверг, ти си урод, ти си касапин, ти си варварина. Защо българските национални телевизии ни показват протестите, които извършват израелския народ пред дома на Бенемин? Нетаняху му казват с табелки: ти си сатана и ще бъде изстрелен от Бог и ще гориш в ада. Защото евреите много добре знаят, еврейския народ знаят кой е истинския враг. И той е вече ционизмът. Има евреи ортодоксални, които обявяват ционизма за най-големия враг и казват: това е държавата Палестина и искаме свобода за палестинския народ. А не да го натикваш в анклави, подобно на концентрационните лагери, и да ми говориш за Холокост и ние да бъдем се причастни към болката на няколко милиона евреи, избити по времето на Хитлер-фашистска Германия, а да не бъдем се причастни към зверствата, които върши в момента Цион, сатанистката варварска армия на апартената държава Израел. Знаете ли,